Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху важните теми от България и света. Анализ на мерките за заетостта и пенсионните добавки. Иска новият социален министър Гълъб Донев какво наследство му оставят. Отговорът от бившият заместник министър на труда и социалната политика Султанка Петрова. Ще продължи ли СДС пътя си с ГЕРБ? Говори главният секретар на партията Илия Лазаров. Между НАТО и Русия какво подкрепи Румен Радев? Коментар от международния анализатор професор Захари Захариев. Време е да започваме. Трябва ли да продължи изплащането на пенсионните добавки от 50 лева? Питаме бившият заместник министър на труда и социалната политика Султанка Петрова. Добър вечер и добре дошли. Добре, заварили. Благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Новият служебен министър Гълъб Донев каза, след оценка ще решим за това дали да се удължи тази мярка с 50 лева. Аз много се надявам наистина да се удължи тази мярка с 50 лева, защото по време на предизборната кампания се срещнах с много възрастни хора, които наистина изказаха своята благодарност. Усетили към... се ги, въпреки че да, са 50 лева. Макар че са 50 лева, много хора от тях споделиха, че когато са двама в семейството, 50 и 50, 100 лева са съвсем достатъчни да се покрият разходите за лекарства, което е много важно. Така че възрастните хора са много благодарни и аз много се надявам наистина да продължи тази подкрепа за възрастните хора в България, защото тя е много важна точно в този труден момент. За опозицията тези 50 лева изглеждаха предизборно. Сега какъв знак ще бъде? Ще го чуем от другата страна. Дори от вас ли, ако тези 50 лева? Тези пари не бяха предизборни. Напротив, тези пари се дадаха във връзка с пандемичната обстановка. Много добре знаете, че през този период от миналата година, март месец, Министерството на труда и социалната политика се постара да подпомогне всички в нашата страна. Знаете, за мерките 60-40-80-20. Да, за това ще говорим. Какво наследство оставяте? Да, така че има достатъчно много механизми, чрез които ние наистина се постарахме да подпомогнем хората в България и да се запазят работните места. Защото освен, че тази тежка пандемична криза повлия на живота на всеки един български гражданин, всъщност тя оказа и много тежко влияние върху цялото общество, но най-уязвимата група в тази ситуация бяха възрастните хора. И нека да не забравяме, че те са над 2 милиона и 100 хиляди пенсионери. Като над 1 милион и 200 хиляди са с минималната пенсия. Точно госпожа така, Петрова, това е големия проблем. А ще има ли пари в бюджета за допълнителните 50 лева, ако се удължи мярката до изборите и юли месец? Аз мисля, че при добро желание могат да се отделят средства, които да бъдат... Към този момент да бъдат в бюджета не са хора. Отделени средства. Нямаш актуализация на бюджета. Ами нямаш актуализация на бюджета, защото днес чух министър Ананиев, бивше министър на финансите, всъщност подели, че би искал този разчет да се направи от служебното правителство. Сега аз не съм финансист и не бих могла да дам съвети към финансистите, но наистина за мен ще бъде удовлетворение да помогнем на възрастните хора в този труден момент. Какво беше направено до този момент от Социалното министерство? Когато говорим за това, пандемичната обстановка, мерките, които цитирахте преди малко, 60-40-80 на 20. Това, което направихме през този мандат, искам да обобща малко нещата, защото те са много важни. Те са във връзка с доходите и жизненото равнище на българските граждани.
това, което най-важното направихме, че за първи път от 30 години минималната пенсия беше увеличена 82,3%. Всъщност през 2017 година минималната пенсия беше 161 лев. Днес, 2021 година, минималната пенсия е 300 лева. В никакъв случай не ме разбира, че това са достатъчно средства. Да, много пъти сме го говорили с вас. Да, но това е все пак, да, във връзка с това, в 44-то Народно събрание моите колеги от ВМРО заедно с мен, разбира се, разработихме един закон за подпомагане на възрастните хора. Той е закон за правата и интересите на възрастните хора. В този закон ние всъщност даваме възможност за всички пенсионери, които получават 300 лева, да бъдат подпомогнати чрез социалната система до линията на бедност. Тази година линията на бедност е 369 лева. Във връзка с това бих искала да кажа, че имах удоволствието през тези 4 години да работя с едни страхотни професионалисти. Моята дирекция, дирекция Жизнено равнище, демографска политика и социални инвестиции, с които направихме промяна в методиката за определяне линията на бедност. В момента ние правиме и оценка на въздействието на линията на бедност. За следващата година подготвяме документите. Адекватна ли е тази методика? Интересно е това, което казвате. Ами между другото, методиката е... Как се определя? Методиката е много важна, защото досега ние използвахме данни, които бяха от Националния статистически институт. След разговори с нашите, разбира се, социални партньори, с синдикати, работодатели, всъщност ние стигнахме до извода, че е добре да използваме данни на Евростат. Така че тя е съвсем усъвременена и мисля, че това са начините, по които трябва да вървим напред. Другото, което направихме, това са минималната работна заплата. Знаете, че в всяка една година от 2017 година минималната работна заплата се увеличаваше с 50 лева. Наистина през тези години ние положихме много усилия, за да може да се изработи прозрачен механизъм за определението на минималната работна заплата. За съжаление, синдикати и работодатели не успяха да се договорят. Когато говорим за секторите, но, нали, трябваше това, да бъде договорено по сектори. Да, това, което в момента се случва и за което бих искала да споделя с вас, е, че в Европейската комисия има директива за минимална работна заплата. Ние вече няколко пъти правиме срещи с нашите социални партньори в България и мисля, че надявам се да бъде приета тази директива. Има индикатори, по които ще се определя минималната работна заплата и това ми дава много надежда, че наистина и България ще има прозрачен механизъм за определение на минималната работна заплата. Но в този контекст, намисли, бих искала да споделя, че ние имаме всъщност за последното 3 месечия на миналата година средна работна заплата, която е 1347 лева. Също имаме едно увеличение около 40%. Така че доходите в страната, може би да кажа и благодарение на пандемичната обстановка, знаете, че заплатите в сектор здравеопазване бяха увеличени 40%. В сектор сигурност също 40%. Заплатите на социалните работници, които бяха забравени от години, бяха увеличени с 30%. Учителските заплати, които са много важни и които са изключително мотивиращи за развитието на образованието в България, бяха двойно увеличени. По 10% бяха увеличени заплатите в отбраната всяка една година. Така че в този и сектор... И въпреки всичко пак има разлика доходите... в районите. И ви попитах преди малко какво наследство оставяте. Гълъб Донев, познавате ли го, работили ли сте с него? Какво е мнението ви за служебният министър? Трябва да ви кажа, че аз съм с прекрасни впечатления от Гълъб Донев. Днес, за съжаление, не можахме да се видим, защото срещата беше на 4 очи с министър Сачева, но бих искала да използвам вашата телевизия да му пожелая успех. Той е един добър професионалист, той е работил в Министерството на труда и социалната политика, запознат е с проблемите на Министерството. Мисля, че той ще се справи, уверена съм в това.
Но мисля, че Министерството на труда и социалната политика бих могла да кажа в сектора, в който аз съм работила, че няма да има абсолютно никакви проблеми. Всичко, което е трябвало да го направим, ние сме го направили. А той каза, добрите и практики тук ще продължат, абсолютно, което видим, че е било работещо. Абсолютно ще продължат добрите практики, уверена съм в това и той няма да има абсолютно никакъв проблем. До юни месец са мерките 60 на 40, 80 на 20 и 75 на 0, така или иначе те са финансирани до края на юни има месец. Има средства, осигурени са средствата, тези мерки ще продължат. Надявам се наистина да намаляват вече случаите с тази пандемична обстановка. Както виждате, тази пандемия ни научи да живеем по нов начин, но мисля, че Министерството на труда и социалната политика предложи разумни мерки във връзка с работещи подкрепа. Работещи ли се оказаха тези мерки? Да. След като имаме подкрепа и от синдикати, и от работодатели, защото всяка една мерка, която беше предлагана от правителството, се консултираше с нашите социални... Да, разбира се. Ами вижте, ние се учихме в движение и както знаете, наистина не е грешно да поправим нещо, което сме сбъркали и ние трябва наистина да се учим от грешките си. И в този смисъл, аз мисля, че ако ние искаме България да върви напред, трябва да си направим един по-задълбочен анализ на всичко, което ни се е случило след 89-та година и наистина да се поучим от грешките си. Ние трябва да се научим на добър диалог, ние трябва да се научим на толерантност, на отговорност, трябва да се научим да бъдем изключително позитивни, когато става въпрос за България. Защото България... Да, обаче всичко се свежда до тясно партийност. Преценявате ли се от реваншистски подход от страна на служебното правителство? Аз няма от какво защото да се притеснявам. Защото в МВР сектора виждаме, че вече почнаха уволненията. Да, четах, информирах се в медиите, но мисля, че аз специално няма от какво да се притеснявам. Мисля, че и колегите няма от какво да се притесняват. Не мисля, че ще има реваншизъм, не мисля, че ще има нагласи, някакви уреждане на сметки. Според мен, служебното правителство е правителство, което трябва да подготви едни честни, прозрачни избори и да се даде възможност на българските граждани да гласуват. Това е, според мен, най-важното. Между другото, днес с няколко мои познати и приятели коментирахме служебното правителство. Има много хора, които лица, които са доста добре подготвени и мисля, че служебното правителство ще може да се справи с задачата, която им предстои. Да подготвят изборите. На тези два месеца в Социалното министерство какво трябва да се направи, ако погледнем хората с увреждания? Защото днес и госпожа Сачева каза, не се поддавайте на натиск от улицата. Това, което трябва да се направи в Министерството на труда и социалната политика е да се поддържат политиките, които до сега ние сме, линията, по която ние сме работили. Ако преценя, че е вярната и правилната сега. Ами, мисля, че специално пак уточнявам, че ще говоря за политиките, в които аз съм работила. Мисля, че аз с гордост мога да кажа по доходи, жизнено равнище, минимална работна заплата, демографска политика, социална и солидарна икономика. Това са все основни политики, по които съм работила през този период. И мисля, че оставих едно добро наследство на моите колеги. И ще работят с удоволствие, предполагам, защото наистина са много важни политики. Каква е причината, ако погледнем към мерките, защото според някои анализатори тепърва ще има скок на безработицата, когато тези мерки спрат да работят. Има над 200 000 души, които научат и не работят. Това е голям проблем в България. Аз, между другото, много често говоря за демографски резерв. И ние трябва да използваме този демографски резерв точно в тази ситуация, в която в момента се намираме. Пандемичната обстановка, за да може да създадем и да осигурим устойчивост както на социалната система, така и на пенсионната система, а и на здравната система. Защото видяхте, че това са системите, които са изключително важни за бъдещето на нашата страна.
И аз много се радвам, че бяха подкрепени лекарите, социалните работници, здравните работници, разбира се, моите колеги от Министерство на труда и социалната политика, защото те изнесаха на гърба си много работа. Особено лекарите на първа линия. Особено... Те не са получили заплатите си за последния месец, тези 1000 лева допълнителни средства. Но вчера или онзи ден чух интервю с бившия вече министър Костадин Ангелов, който каза, че парите са осигурени, така че може би има... Не са стигнали, някаква, да, по сметките все друга, още, знаете, имаше причина, която проблем да не бъдат приведени тези средства, но тези хора заслужават. Аз просто с така голямо уважение се отнасям към тяхния труд, които продължават се още да работят под един стрес и голямо напрежение. Така че благодарност към всички колеги. Когато говорим за пенсиите... А днес към другото, бих искала да споделя, че е ден на медицинските сестри. Нека така да че нека да ги поздравим и тях, защото те са част от медицинските работници. И да имат скоро и адекватно заплащане, нещо, да, което се борим години наред. Да, пожелавам наистина, да. И госпожо Петрова, когато говорим за пенсиите, да отворим една скоба. Този 45-ти парламент, можеш ли да направи това преизчисляване на пенсиите? Това е предложение на БСП. Вие от ВМРО не влязохте в този парламент. Още в 43-то народно събрание ние бяхме предложили преизчисляване на пенсиите. Тогава министър на финанси беше господин Горанов, който ни увери, че това е доста скъпо. Може би по изчисленията, които бяхме направили, над 1 милиард лева струваше това преизчисляване на пенсиите. И беше споделил, че няма как да се случи точно тогава. Но аз искрено вярвам, че в следващото народно събрание ще се случи преизчисляването на пенсиите. Просто е дошло времето вече. Дошло е времето, защото наистина има голямо недоволство от страна на хората във връзка с новите и старите пенсии. Наистина трябва да има равнопоставеност, трябва да има колегиалност и хората а да. А кой ще плаща, когато говорим корени за преизчисляване на пенсиите и има толкова много неработещи, икономиката буксува, инвестиции няма да има в скоро бъдеще. Ами точно за това казах преди малко, че трябва да използваме демографските резерви и са точно тези хора, за които вие преди малко казахте, които не работят, които не учат. Това са двете групи. Едните младежи до 29 години, другите са роми, които не работят и не учат и които трябва да бъдат включени на пазара на труда. И интересното е, че ние трябва да използваме и този демографски резерв, тези млади хора, които се върнаха във връзка с пандемичната обстановка в страната. Мисля, че е крайно време да им бъде предложено и нещо на тях, защото голяма част от тях останаха в страната и бихме могли да ги привлечем с добра работа, с добри заплати. А това е най-важното, особено за младите хора. Те искат сигурност, те искат възможност да се квалифицират, да се преквалифицират. Бизнеса работи, да имат точно така, да не буксува. И вече имаме добри примери в тази посока. Във връзка с политиките, по които работих и най-вече регионалните демографски политики, които започнахме да работим с моите колеги, ние направихме един много задълбочен анализ. Връзката, която бих искала тук да направя с добрите примери, примерно Пловдив, аз винаги го давам за пример, защото там имаме една икономическа зона, която е много добре развита. Там безработицата е доста ниска. Там младите хора си задържат, защото бизнесът е много добре развит, има добро заплащане, има сигурност в работния процес и това е много важно, да осигурим една добра инфраструктура, добро образование, добро здравеопазване и да можем да предложим добра заплата и сигурност на младите хора. От това се интересувате. И аз мисля, че трябва да говорим точно за тези добри примери в България. Какво трябва да се направи, когато говорим за демографската криза, в която се намираме? Какви мерки? Много, много широка и голяма тема. Аз ви благодаря за това, но във връзка с от демографска гледна точка и в демографски аспект бих искала да кажа, че това е една световна тенденция. Да, България е една от най-бързо застаряващите държави в света, но
това е тенденция в Европа и в целия свят, защото нека да погледнем в Германия, примерно, имаме над 25% възрастни хора над 65 години. В Япония, там възрастните хора над 75 години са около 22-3%. Така че това наистина е една световна тенденция. И аз мисля, че ние трябва още от сега да положим основите на развитие на политики, които трябва да бъдат насочени към възрастните хора. Именно в този контекст на мисли бих искала да ви споделя, че ние разработихме в Министерството на труда и социалната политика национална стратегия за активния живот на възрастните хора и за първи път въведахме индекс за активния живот на възрастните хора, с който да се измерва остатъчната активност на възрастните хора. И какво установихте? Защото знаем, че хора над 50 години, друг път сме говорили с вас в това студио, трудно си намират работа. Какво става за тези над 60? Много е трудно за хората над 55 години, но в едно следващо предаване пък ще ви разкажа за начините, методите, по които ние може да използваме Закона за социалната и солидарна икономика, за да бъдат включени на пазара на труда точно уязвимите групи, включително младежи до 29 години, хора над 55 години, хора с увреждания. Ние сме дали възможност, включително родители, отглеждащи деца с увреждания, 13 групи от уязвимите групи, хора, лица, които биха могли да бъдат наети на пазара на труда. А преквалификация, мисли ли се по този начин? Насякъде в Европа има учене през целия живот. Точно да така. Да го проведем на български. Един от основните параметри на социалната и солидарна икономика е именно това, че това е икономика на знанието. Икономика, която акцентира върху активния живот на... върху ученето през целия живот. Това е много важно. Социалната и солидарна икономика е икономика на бъдещето, защото тя е икономика на иновациите. Социалните иновации непрекъснато говорим. Говорим за иновации в образованието, в здравеопазването. Социалната и солидарна икономика създаде един нов сектор, в който всъщност ние бихме могли да развиваме социални услуги, да създаваме продукти, произведени от социалната и солидарна икономика. Така че това е една икономика, която би могла да се използва изключително добре в тази обстановка за възстановяване на страната, за възстановяване на дисбаланса в регионите, защото тя може да играе изключително важна роля в малките населени места. И там, където има вече желание да се развива социалната и солидарна икономика, има вече и естествено добри примери, за които може да говорим и да споделяме и да се прилагат вече, защото мисля, че това е от изключителна важност. До нови срещи. Султанка Петрова пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.